третата част на Вълшебния черпак. И вече да ви кажа, Ани и Ивана имат малък брат. И той е новороден. Частта и да продължаваме. И Ивана, майка ти къде отива? Ти, аз самата не знам. Деца, отивам на почивка. Само за един ден отиваш, защото е толкова много багаж. Дале на сетка, защото е толкова много багаж. Деца, аз сега не отивам на почивка, отивам в болницата. Защо болницата? За Ани актовете. Ани актовете свършиха. Ивано, Ани има актове. Мамо, няма, не ти вярвам. Аз чувам болницата, взимам си багаж и изчезвам. Има бебешки дрехи. Защо има бебешки дрехи? Няма да ти кажа. Са за част 6.